1500, да, 3500 според мен. Къде? 3500 лева и да бъдат дадени съответно на 1500 лева допълнително, като станат общо 3000 на народно читалище Св. Честолюбия град Раковски и още 2000 лева за Петър Бакшев, като общо станат 4500 лева. Това е конкретното предложение на госпожа Джатова. Подлагаме го на гласуване. Аз съм против. Борис Стойков. Мария Александрова. Мария Гиева. Йосиф Ячев. Георги Пачов. Бождар Замярски. Виктор Узунов. Петър Романов. Младен Кьолов. Нина Недева. Стефка Манчева. Петър Антонов. Йовко Патазов. Венета Лачева. Лалка Николова. Йордан Неделчев. Атанас Димитров. Мария Джатова. Тошо Бъмбин. С 6 гласа за, 10 против и 3 въздържал се. Предложението за промяна на субсидията на читалищата не се приема. Колеги, смятам, че си, това е всичко. Ако не се лъжа, има ли нещо, което спуснахме по отношение на гласуването за предложенията за изменение на бюджета? Мисля, че е това, да. Така че в такъв случай влизаме вече в процедура на гласуване на целия бюджет, заедно с направените предложения, които са приети. Нали, уточнявам приетите предложения, които още веднъж ще изчета, за да няма недоразумение. Отзад напред. Предложението за читалищата на госпожа Джатова не се приема. Предложението за ремонт на Челокови за 12 000 лева прието. Предложението за 50 000 за Челокови не се приема. Намалянето на представителните на кмета от 5000 на 1000 приема се. Селективни мерки по предложение на господин Патазов не се приемат. И площада в квартал Секюрово от 60 на 100 000 лева се прие. И предложението за футболен клуб Раковски 2001, 1000 лева субсидия също се прие. Заедно с останалата част на бюджета, колеги, моля, гласувайте. Те компютрите май заспаха, а? Събудете ги. Гласувам служебно от името на госпожа Александрова. Тя гласува за. Други, госпожа Манчева. Госпожа Николова. Как сте за, против? Въздържал се, да гласувам против. Така, колеги, с от 20 гласували за 12, против 8, въздържали се 0. Ще ги прочета и по групи.
ГЕРБ 11 за, БСП 6 против, НДСВ 2 против и ДПС 1 за. С това предложението за бюджета за 2013 година се приема. Честито, господин Антонов. Тук трябва да има ръкопляскания. Така. Следващата точка от дневния ред е точка 11. А именно докладна записка с входящ номер 709 от 20 февруари 2013 година от Иван Антонов относно промяна на начина на трайно ползване на имот публична общинска собственост с начин на трайно ползване пасище Мера, състоящ се от 0,921 декара четвърта категория, находящ се в землището на село Белозем, местността Джатов мост. Какво е становището на комисия управление на общинската собственост, господин Ячев? Благодаря, господин председател. Комисия по управление на общинската собственост разгледа докладна записката на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да бъде одобрена промяна начина на трайно ползване на цитирания имот от пасище Мера в друга селскостопанска територия. Благодаря. Кмета на кметство Белозем, какво е вашето становище, господин Тачев? Благодаря. Някакви въпроси? Някакви въпроси по тази точка? Нещо неясно? На скицата се вижда ясно за какво става въпрос, може да погледнете. Някакви въпроси по тази точка? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. С 20 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, с квалифицирано мнозинство от 2 трети, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 12, а именно докладна записка с входящ номер 710 от 20 февруари 2013 година, извинявайте, относно промяна на начина на трайно ползване на имот публична общинска собственост, от който общината притежава 726 от 4690 идеални части с начин на трайно ползване пасище Мера в землището на град Раковски, квартал генерал Николаево, местността Броклийка. Какво е становището на комисия управление на общинската собственост, господин Ячев? Господин председател, уважаеми колеги, комисията разгледа докладна записката на кмета на община Раковски, предлага на Общински съвет Раковски да одобрим промяна на начина на трайно ползване на имота от пасище Мера в Нива. Само на уточнение, това е решението, което на предното заседание беше върнато от областния управител. Със собствениците сме там с наследниците на Никола Манкин. Така че трябва да го решим този казус. Благодаря. Някакви въпроси по тази точка? Нещо неясно? Няма. В такъв случай преминаваме към гласуване. Предложението на комисията и предложението на господин кмета. Жан Николова. Да.
С 20 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, квалифицирано мнозинство от 2/3, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 13, а именно докладна записка с входящ номер 711 от 20 февруари 2013 година от Иван Антонов относно промяна на начин на трайно ползване на имот публична общинска собственост от пасище Мера, състоящ се от 95,596 декара, четвърта категория в село Шишманци, Келешеви и Саци. Какво е становището на комисия управление на общинската собственост, господин Ячев? Уважаеми колеги, господин председател, комисията разгледа докладна записката на кмета на община Раковски и предлага на общински съвет Раковски да одобри промяна начина на трайно ползване на имота от пасище Мера на друга изоставена нива, като ще помоля кмета да даде малко разяснение защо точно иска да... Ами, за съжаление, обаче кмета на Шишманци нямаше търпение. Доколкото аз мога да дам обяснение, готви се кандидатстване по програма за развитие на селските райони. Идеята е да се залеси тази територия. Да, за това става въпрос. Това е необходимо смяна начин на трайно ползване. Но тъй като вашите фондове не позволяват да се кандидатства за пасища мери за залесяване, трябва да сменим начина на трайно ползване, да. Това е идеята. И идеята, между другото, е много добра, тъй като тя ще създаде така един така наречения зелен пояс около завода за преработка на отпадъци в село Шишманци. И с това значително ще бъде подобрен така климата и въздуха в околността около завода. Тук отгоре мисля, че се пада. Ето, тази зона е за вода тук някъде. Значи, това тук е бетоновъзел долу, ако се сещате къде е това. И над него се намира това пасище. Някакви въпроси? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване. С 20 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. И това предложение се приема. И колеги, преминаваме към последна точка от дневния ред. Точка 14, питания. В деловодството на Общински съвет не са постъпили питания към кмета или към председателя на Общински съвет. Нито има такива входирани, доколкото има информация в деловодството на кмета. Имате ли някакви устни, макар че доста въпроси се зададоха, все пак ако нещо сме пропуснали, сега е момента да попитате. Да, госпожа Джатова. Значи то няма да бъде за следващата сесия, ще бъде следващата седмица. Очаквайте обаждане за... Чакаме следващата сесия, за да го направим. Да. Да, да. Да. Така че ви моля. Благодаря. Аз също благодаря. Ако няма други въпроси, питания, благодаря за заседанието, за търпението. Пожелавам ви приятна почивка.